БСП отдавна няма достъп до реална власт. Нито една от формациите, които са в настоящия парламент, но разбира се с акцент върху ГЕРБ, ДПС и БСП, ние не можем да подкрепим да бъдат мандатоносители да излъчат премиер. ГЕРБ ще получат първи мандат. Да речем. Те няма да получат под никаква форма наша подкрепа. БСП ще получат да приемем, може да се случи друго, но да приемем, че БСП ще получат втори мандат. И Корнелия Нинова като кандидат-президент, премиер, извинявайте, с мандат на ГЕРБ няма да получи нашата подкрепа. Че много хора, които иначе биха се замислили да гласуват за нас, сега се колебаят или в крайна сметка няма да изберат да гласуват за нас заради това. Знаем, че трябва да минем през тест. И следващия парламент за нас ще бъде тест да докажем, че можем да се държим на думата.